Здравейте, приятели! Не е важно само количеството на протеините, които приемате, но и тяхното качество. Най-високо качествените източници на протеини са храните от животински происход, като яйца, чисто месо, червено и бяло, риба и морски дарове, млечни продукти, мляко, сирене, суроватъчен протеин на прах, извара, котич сирена. За да се нарече един протеин пълноценен, той трябва да съдържа всички незаменими аминокиселини в необходимите количества и съотношения, за да може тялото ни да синтезира протеини за собствените си нужди от тях. Разбира се, има и много растителни храни, които съдържат значителни количества протеини, като соя, леща, ядки, семена, зърнени култури. Но въпреки това, тези храни се считат за непълноценен източник на протеини, защото или не съдържат всички есенциални аминокиселини, или ако ги съдържат, то общото съдържание на протеини в тези храни е ниско. Например, киноата често се посочва като пълноценен източник на протеини. И на теория това е така. Киноата наистина съдържа всички незаменими аминокиселини. Но на практика е много трудно да си набавим необходимото количество аминокиселини от киноата, защото количеството белтъчини в 100 грама варена киноа е прекалено малко, едва 4,4 грама. За сравнение, в 100 грама телешко месо се съдържат 26,7 грама.